покана. Уважаеми господин доктор Тоблер, с настоящото си позволяваме да ви поканим най-сърдечно на едно малко празненство, което организираме за специални приятели и познати. За нас ще бъде чест да ви посрещнем. Изпълнителният директор на хотел Туралак се вгледа в картичката от луксозен картон с написаната на ръка покана, носеща недвусмислено подписана Оскар Шваб, който при по-несериозни поводи обичаше да изписва един нотен ключ пред името си. Бяха отбелязани само адресът Лимат Кай 7, дрес-кодът официален, датата и часът. Шефът за кратко се поколеба дали да не попита, но след това отхвърли тази мисъл. Щеше да изглежда, сякаш е на разположение на този високоуважаван гост само тогава, когато имаше някаква изгода. Но това, естествено, не отговаряше на истината. Може би някои служители смятаха доктор Тоблер за строг, а други да го мислеха за прекалено амбициозен или пресметлив, добре, де, повечето от тях. Но всъщност той се придържаше към професионалната си етика, искаше при всички обстоятелства да постигне най-доброто както за хотела, така и за гостите. За него двете неща бяха неразделни. Ден и нощ бе изцяло отдаден на работата си, човек за пример и с чувство за дълг. Естествено, че щеше да окаже честта на Оскар Шваб независимо за какво. Въпреки това го занимаваше въпросът какъв ли е поводът, така че реши да се осведоми и заръча да повикат консиержа, след като безрезултатно бе потърсил в интернет, където не откри никакъв юбилей или друг повод за празненство. Люляковата рокля. Когато в онази сутрин Анастасия Феодора Балянина слизаше стото по хълма, тя общо взето се бе примирила с съдбата. Сега вече знаеше, че е постъпила правилно, както и че звездите бяха против нея. Да отвориш кафене в град, където толкова много неща се основаваха на традициите и в който никой не ставаше автоматично част от общността, си беше безнадеждно начинание. Цюрих бе прекрасен, лъскав и представителен град, идиличен със своето езеро, само издигнат паметник на бюргерството, където всичко излъчваше несравнимо лед. В същото време градът можеше да е и студен, и враждебен, егоистичен и циничен, но преди всичко безпощаден. Поне за Ана той беше такъв. И така през изминалите няколко седмици младата жена бе будувала по цели нощи и прекарала не един или два часа, облята в сълзи. В края на краищата решението се оказа лесно, фактите говореха сами за себе си. От една страна имаше значителни инвестиции и текущи разходи, а от друга – почти никакви приходи. С всеки изминал ден цифрите рисуваха все по-мрачна картина на икономическото състояние на кафене Бълзак. Първо се стопи сумата в служебната сметка, след това заведението бе изяло спестяванията на младата си собственичка, а накрая бе свършил и взетият кредит. Ако Ана не плащаше заплати, а на доставчиците, само на части, щеше може би да продължи още няколко седмици. Но защо? Свърши се, Тото, бе обявила тя на верния си приятел, единственото мъжко същество, което някога бе проявило разбиране към нея. Тото и сега я беше разбрал, бе вдигнал глава и я бе дарил с най-милия си кучешки поглед. За награда тя му беше дала парченце брауни, само толкова, че да избегне гузната съвест. След това се бе приготвила за излизане, за да свърши неизбежното. Но още преди да бе стигнала вратата, се чу телефонен звън. Ана, тук е Жан Пикар. Мусю Жан, какво мога да направя за вас? Може би аз мога да сторя нещо за вас, мадмоазел, отговори възрастният мъж с усмивка в гласа, която изобщо не пасваше на нейното настроение. Всъщност би трябвало да кажем, че изобщо нямаше да пасва, ако в последствие пред младата кафеджийка не бе изложен един прекрасен, че дори невероятен план. Един план толкова смахнат, че даже можеше да проработи. Въпросът ми е бихте ли се съгласили? Попита му Сюжан. Ана се засмя, гледайки се невярващо в огледалото в коридора. Не, каза тя. Не. Не, мусю Жан. Не това е въпросът. Въпросът е какво да направя най-напред. Звезда. Мусю Турнел. Да. Обажда се Енари от хотел Туралак. Съпругата ви ме помоли да ви предам нещо. Така ли? Леко объркан, Турнел даде знак на шофьора да почака. Зад гърба му се извисяваше конгресният център на летището, зад гърба си имаше обаче и маратон от преговори, донесъл на фирмата му голяма поръчка в Индонезия, но коства лично на него загубата на себеуважението. Защото в края на краищата бе продал душата си, както се случваше често при международни преговори, водени от делегации с хитри юристи, лобисти и специалисти.
И какво ви каза да ми предадете? Запазила си е рокля в Шамбор и ви моли да минете на връщане и да я вземете. Шамбор. Рютлига С-12. Турнел се обърна към шофьора, който все още държеше вратата на автомобила отворена. Рютлига С-12. Четвърт час. Може би 20 минути, господине. Турнел кимна. Добре, а в слушалката каза, благодаря, наясно съм. Той затвори и седна на задната седалка на черния Мерцедес, за да гледа небето иззад затъмнените стъкла, където железните птици излитаха във всички посоки. Шамбор. Това му напомни за едно пътуване преди много години, когато той и жена му все още имаха време един за друг. Не бяха отишли на Сейшелите или в Акапулко. Дестинацията не беше нито Флорида, нито Бора-Бора, а френската провинция, долината на река Луара и замъците и дворците на крале и метреси. Сред тях и Шамбор. Бяха минали едновременно по прочутата вита стълба на Леонардо, той нагоре, а тя надолу, за да видят дали няма да се срещнат. И действително не само, че не се бяха срещнали, но им отне доста време, за да се намерят отново. Турнел въздъхна. В днешно време по-скоро му се струваше, че животът е безкрайна вита стълба, по която човек може непрестанно да се изкачва, без някога да стигне целта си. Там прекалено много неща оставаха незабелязани, тъй като трябва непрекъснато да гледаш нагоре с очи, насочени към недостижимата цел. Бракът му бе като стълбата на Леонардо. Той бе поел в едната посока, жена му – в другата. В началото приличаше на игра, но те отдавна се бяха изгубили от поглед. Дали някога щяха пак да се намерят? Звезда, звезда, звезда. Цюрихският Шамбор представляваше малък бутик близо до катедралата. Турнел изпрати шофьора да донесе роклята, докато самият той проведе няколко телефонни разговора. Но явно се появи проблем. Дамата не можеше да ми помогне, каза шофьорът смутено. Не можеше да помогне. Въздишка Турнел излезе от колата и си припомни, че е време да поотслабне. С нова въздишка влезе в магазина и установи, че там уха е много приятно. С малко по-добро настроение от секунди преди това той се обърна към продавачката. Шофьорът ми каза, че не искате да му предадете пакета. Добър ден, господине, отвърна слабичката жена и го дари с перфектната усмивка от реклама за паста за зъби, докато дискретно го оглеждаше с умните си очи, присвити зад очила. Опасявам се, че на лице е някакво недоразумение. Той искаше да вземе рокля, запазена на името Турнел. Именно. Това съм аз. Днес жена ми е запазила тук една рокля. Аха, веждите на продавачката леко се повдигнаха. Сигурен ли сте, че е било днес? Защото цял ден съм в магазина и днес никой не е запазвал рокля. Ако сте били през цялото време в магазина, трябва да сте видели жена ми. Стройна, на средна възраст, руса, много изискана. Той млъкна и погледна изпитателно продавачката. Съжалявам, господине, но тя днес не е идвала. Мисля, че се сещам за кого става дума. Мадам Турнел, името ми говори нещо. Така. Говори ви, значи. Но не и днес, а? Хе-ме. Турнел не знаеше какво да прави и се огледа в магазина. Стилът тук отговаряше изцяло на съпругата му. Всичко беше много изискано, много дискретно, имаше класа. Ами ако погледнете още веднъж в склада. Искам да кажа, човек никога не знае. Разбира се, господине. Един момент, продавачката изчезна и след няколко секунди се върна. С извинителен жест повдигна ръце. Нищо, за съжаление. Кажете, моля, тази рокля на витрината. Люляковата. Люляк, да. Дали я имате в размера на жена ми? Ами смятам, че жена ви носи номер 38. Тя е много фина. Фина, точно така беше, помисли си Турнел. Имаше нещо общо с стойката й, която винаги беше много изправена, много елегантна. Ако не й хареса. С удоволствие можем да я сменим, това не е проблем, господине. Бихте ли я опаковали, моля? Разбира се. Продавачката отново се скри, за да се върне с роклята в ръка. Между другото, предлагаме една съвсем нова линия, обясни тя. Нова линия. Тъй като това са дизайнерски екземпляри, помолихме нашите шивачи да направят към всяка рокля и подходящата вратовръзка. Може би ще искате да си помислите. Да, разбира се. Дайте ми една вратовръзка, каза Турнел, без да се замисля, едва по-късно в колата го загложди мисълта, че една вратовръзка в люляков цвят би била в разрез с чувството му на себеуважение.
Но тогава погледна огромния плик до себе си и продължи странно въодушевен към Туролог. Звезда, звезда, звезда. Мадам Турнел все още бе трогната, когато звънна телефонът. Мадам, тук е Мари, каза консиержът. Исках само да ви напомня за лодката. Лодката. Попита мадам Турнел не разбира що, докато се гледаше в огледалото и се наслаждаваше на мекия люляков плат на роклята. Нали матка е 7? Така е записано при мен. В 16.00 часа. Мусю и мадам Турнел. Аха. Благодаря, Анари. За нищо, мадам. Тя се обърна към мъжа си. Лодка. Попита тя с блеснали очи. Какво? Отговори мъжът ти, който нямаше как да не намери жена си за много привлекателна. Нали матка е 7 в 16.00 часа. Ах, ти, хитрецо. Тя с елегантни крачки пристъпи към него и обгърна врата му с ръце. Не мога да повярвам. Това се отнасяше и за него. Но мъдро си замълча. Вместо това я целуна по челото и се усмихна таинствено. Явно беден за изненади. За щастие. Незабелязано Турнел си поедах и нежно се откъсна от прегръдката. Не, че не бе усетил колко много страда бракът им през последните месеци, години. И аз ще се оправям, каза той и тръгна към банята. В коридора видя чантата й. Там щеше да остави едно малко подаръче, което набързо бе купил пътьом в Тифани, пръстен от розово злато с няколко малки брилянта. Когато отвори чантата, насреща му се облещи един бял плик. Плик, надписан с неговото име. Звезда, звезда, звезда. Отец Хутер бе чел много. Също така бе видял много. Беше облякал най-хубавите си литургически одежди, пред вратата го чакаха двама анагноси 21, всичко бе подготвено до съвършенство. И въпреки това усещаше някакво вътрешно неспокойство, което не го бе спохождало от младини, когато служеше като капелан 22. Нямаше да стори нищо, което не е богоугодно, напротив. Всичко, което възнамеряваше да направи, отговаряше изцяло на неговите задачи и компетенции. Щеше да го стори от любов към хората и изпълнен със смирение, както повеляваше постът му. И все пак, това неспокойство. Анагносите пристъпваха от крак на крак. Единият от тях почука и подаде глава в сакристията 23. Отче! Идваме и сега, отец Хутер кимна и се предаде на съдбата си. С дълбока въздишка се прекръсти и коленичи пред малкия олтар, където обикновено се молеше вечер. Така да бъде, промълви той, когато излезе през вратата, стиснал светото писание, между чиито страници бе сгънал 3 страници, изписани на ръка. Звезда, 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 мусю Жан бе облякал най-хубавия си костюм. Не му ставаше вече съвсем перфектно, все пак бяха минали прекалено много години, откакто го беше носил за последен път. Въпреки това смяташе, че все още изглежда достатъчно добре с него. За кратко се замисли дали да не затъкне една роза в бутониерата си, но после се отказа. На стълбите срещна момиченцето от първия етаж. То сякаш не го забеляза в първия момент. Бонжур, мадмоазел, поздрави той и преведе, Грюци, госпожице. Вие сте странен, отвърна момичето. То се изправи и изтупа праха от рокличката си. Много шик сте облечен. На гости ли отивате? Нещо подобно. Ще се срещна с голям брой хора и съм малко развълнуван. Не бива да се вълнувате, отговори детето. Голям брой хора не са нещо особено. Колкото повече хора се съберат на едно място, толкова по-лесни стават. Наистина. Попита му Сюжан развеселен и приседна на стъпалата, тъй като и без това беше подранил. И защо мислиш така? Когато човек е сам, обясни момичето, той много размишлява. Когато са двама, понякога се карат. Но и могат добре да си играят заедно. Но когато е цял училищен клас, тогава всички са гадни един с друг. Може би имаше нещо вярно в тази теза. Големи групи хора клоняха към духовна простота. И какво можем да направим, за да накараме хората да се покажат от най-добрата си страна дори когато са много? Момичето се замисли. После повдигна рамене и обяви. Пуснете музика. Това винаги действа. Музиката прави от хората приятели. Добър съвет. Много ти благодаря, момиче без име. Алисия, каза момичето. Мисля, че вече мога да ви го кажа. Аз ще го запазя в тайна, той изсмигна. Аз се казвам Джакомо. Странно име. Ами да, виж ме само, с тези думи той се изправи и си тръгна.
Звезда. Всяка година на много сцени в Швейцария под открито небе се състои спектакъл за народа. Играят пиесата Вилхелм Тел 24, която макар че е писана от немски поет, се смята от швейцарците за национален епос. На една поляна на брега на Цюрихското езеро, пред естествените колиси на един залесен хълм, радостно възбудената публика всеки сезон съпреживява приключенията на Вилхелм и неговия син, на лошия хабсбургски управител, на смелия Штауфахер и на прословутата ябълка. Господ явно изпитва особена симпатия към този спектакъл, защото обикновено го благославя с най-хубавото време. Може би пък причината е просто това приказно място, чиято идилия умилостивява времето. При всички случаи парчето земя, на което се събира публиката, е изключително. Така беше и в онзи огрян от слънцето след обед, когато не се играеше театрално представление, но пък имаше спектакъл от по-специален вид. Павилион с цветна украса очакваше пристигащите, а пред него бяха подредени столове. Струнен квартет в черни костюми и папионки свиреше малко Бах и малко Хендел, докато лодките акостираха една след друга. Двама прислужници в ливреи подаваха ръка на дамите да слязат на брега, други двама стояха отстрани, за да предлагат освежителни напитки. Пиер, ти ли си уредил всичко това? Турнел объркано се огледа. Не, скъпа, нямам нищо общо с това, той се обърна към лодкара. Ще ми обясните ли какво правим тук? Сърцето му все още биеше участено, а от несигурност, обида и безпомощност, по челото му все още избиваше пот. Писмото. Беше го прочел и го бе върнал с треперещи пръсти в дамската чанта. Малката кутийка с пръстена продължаваше да се крие в джоба на костюма му, не бе посмял да я остави в чантата. Ама, разбира се, мусю, отговори Валтер Вебер. Поканени сте. Така поне ми казаха. Сега обаче бих искал да ви помоля да слезете, защото тук само пречим. И наистина две други лодки чакаха пред прекалено малкия кей, а други бяха поели курс към крайбрежната поляна. Докато Турнел се препъваше на сушата и непохватно помагаше на съпругата си да стъпи на кея, оркестърът засвири някаква по-скоро алпийска мелодия. От съседната лодка слезе, нагласена с слънчеви очила и широк шал, приметнат над пищния бюст, но все пак разпознаваема, великата Лудовика Бандини, по която на младини Мусю Турнел се прехласваше доста. Мадам Турнел тогава също я харесваше и продължаваше да я харесва. Лека по лека поляната на брега се изпълни с група добре облечени жени и мъже, на чието лица бе изписано радостно очакване. Когато Турнел забеляза бившия консиерж от Туролак сред гостите, той си проби път, водейки жена си, до него и попита. Мусю Жан, какво става тук? Явно се случва нещо, за което нямаме покана. Жена ми бе заявила само разходка с лодка. Ей, за ли? Намеси се мадам Турнел. Това беше ти, скъпи. Ей, за? Отговори Турнел. Как ти хрумна, че аз? По-добре си признайте, мусю Турнел, прекъсна го мусю Жан и почти незабележимо му смигна. Нали не искаме да предизвикаме семейен скандал, особено тук, пред всичките тези хора? Ей, за? Хе-ме. Добре, де. Какво означава всичко това? Ние сме свидетели на бракосъчетание, обясни мусю Жан. Доколкото знам, мадам е обожателка на Оскар Шваб. Шваб. Ама да. Отговори мадам Турнел. И той ли ще присъства? Ето го, пристига, мусю Жан посочи езерото, където, още на известно разстояние, към тях се приближаваше лодка, подходяща за постановка на Оенгрин 25. Издигаше се бяла и царствена над вълните. На носа й стоеше прочутият актьор Оскар Шваб, подобен на статуя, не, подобен на божество. Сред събралото се множество се надигна шепот. Всички като с едно движение се бяха обърнали към него и очакваха пристигането му. Отделни гости дори заръкопляскаха, когато той, с неподражаема елегантност и въпреки възрастта си, слезе от лодката и се изкачи по поляната, за да поздрави гостите на сватбата. Ама да не би той? Прошепна мадам Турнел. Самият той ли ще? Очите й блестяха от възбуда. Турнел вече не издържаше. Той доближи глава до ухото и промълви. Прочетох писмото ти. Вечер, пълна с изненади, подобно на природно бедствие малката, но ударна група се бе изсипала в кафене Бълзак, водена от млад мъж на име Амир, за когото никой не можеше да предположи, че ще се умее да се оправи с хаоса, който донесе със себе си. И въпреки това той успя.
Само за няколко минути си състави картина за ситуацията и раздаде нареждания на помощниците си. Нуждаеше се от повече лампи и още мляко. Трябваше да се докарат поне още 3 хладилника. Амир непрекъснато говореше с екипа, сам извършваше безброй неща, водеше телефонни разговори, пишеше съобщения, отново телефонираше, разговаряше с двама полицаи, които възроптаха срещу възпрепятстването на движението несъществуващо пред заведението, където бе паркирана камионетката, и даже ги убеди да помогнат при внасянето на единия от хладилниците, за да се премахне по-бързо пречката несъществуваща за движението, и разпределяше доставките, пристигащи една след друга. Погрижи се за картичките с имената, които бяха поставени по масите, както и за перфектното сгъване на салфетките, подреди масите така, че да има място за повече посетители, че дори и за един малък роял, който изведнъж изникна в кафенето. Ана така и не разбра откъде. Ама как го вкарахте, попита тя, сочейки вратата. На чорчик, отвърна Амир. Когато в късния следобед запристигаха първите гости, малкото кафене блестеше като кръстоска между прочутите в града Шпрюнгли, Одеон и Виенското кафе Централ. В кухнята работеше малък, но невероятно сплотен екип, приготвяш, храни и напитки, като че Лиана очакваше стотина гости всъщност. Тя наистина очакваше толкова, но до края не смееше да повярва, че наистина ще дойдат. Пред вратата се мотаеше някакъв фотограф от пресата, който вече по няколко пъти бе снимал всеки детайл в заведението и поне 10 пъти се бе опитал да направи портрет на собственичката, но без успех. Защото Анастасия Феодора Балянина знаеше, че ако тази история се провали, никога повече нямаше да може да отвори каквото и да е заведение където и да е. Вашите колеги вече бяха тук, обясни Амир на двамата униформени, изникнали внезапно сред гостите и всяващи само с присъствието си нервна атмосфера. По-близо стоящият полицай го изгледа от главата до петите и попита. Притежаваше ли валидно разрешително за работа? Ей, съм швейцарски гражданин, каза Амир с усмивка. А както знаете, ние, швейцарците, винаги работим и винаги ни е разрешено. Още докато полицаят си поемаше дъх, Ана се промуши между двамата и се усмихна на униформените. Нека ви приветствам най-сърдечно в моето кафене. Разбира се, поканени сте да празнувате с нас. Трогната съм, че са изпратили някого да се погрижи за нашата сигурност. За момент полицаят беше същисан по-възрастният, защото по-младият явно нямаше какво да каже, така че си мълчеше. След това обходи все по-пълното помещение с поглед. Какво е всъщност това мероприятие? Попита той. Сватба, естествено. Натъртяна и посочи с широк жест празнично украсените маси. Днес се жени Оскар Шваб, а на нас се падна честта да посрещнем гостите му. Шваб, тук? Съмненията в законосъобразността на това струпване на хора явно растяха, още повече, че полицаят изобщо не повярва в думите на Ана. А дали сред вашите гости има един господин Пиколи? Пиколи. Не ми звучи познато. Амир, знаеш ли дали някой от гостите се казва Пиколи? Амир предпочете да замълчи. Амир. Се обади сега и по-младият пазител на реда. Подобно име сякаш не отговаряше на разбиранията му за законите на швейцарското гражданство. Но началникът му май си бе наумил по-важни неща. Моля, дайте ми списъка с гостите, каза той, макар че изобщо не прозвуча като молба. Съжалявам, отсече Ана, чудейки се на собствения си кураж. Списъкът е строго поверителен. Освен, разбира се, ако нямате съдебна заповед. За момент по-възрастният полицай сякаш се разколеба между чувството за служебен авторитет и желанието да се предаде. Тогава към малката група се присъедини Мусю Жан. Може би аз ще помогна. Вие познавате ли някой си Пиколи? Джакомо Пиколи? За какво изобщо става дума? Намеси се все по-ядосаната Ана. Вие сте тук в моето заведение и не вярвам, че имате право да досаждате на моите гости. Господата със сигурност нямат такова намерение, нали? Мусю Жан посочи една празна маса. Моля, седнете. Мисля, че ще мога да ви помогна. По-възрастният кимна и последва Мусю Жан. За какво става дума, ако ми разрешите да попитам? Измама с социалните осигуровки, отвърна накратко полицаят. Нарушения на закона за чужденците и различни други престъпления. О, разбирам. Вижте, нека първо ви донеса нещо за пиене.
Това, че трябва да работите в този хубав ден, не означава, че трябва да умрете от жажда. Кафе? Чай? Минутка по-късно Мусюжан стоеше срещу огледалния си образ в мъжката туалетна. Остарял беше. Макар че очите не се бяха променили, не наистина. Това все още бяха онези очи, плакали дни наред след смъртта на татко. Същите очи, разглеждали в дългите нощи внимателно пълтата и якетата на посетителите в кината и театрите, за да могат бързите му пръсти незабелязано да издърпат портмонета и портфейли. Очите, които блестяха при оперните и балетните представления и пролели не една сълза. Тъмните очи на онова малко италианско момче, което той беше едно време. През всичките тези години се беше старал да остави безславните глави от своята младост зад себе си и да води почтен живот. Не беше напразно, това го знаеше. И все пак го болеше от мисълта, че отново ще го изтикат към ръба на обществото. Когато се върна с две кафета при масата на полицаите, те седяха, задълбочени в разговор с издателя фон Виленберг и почти не вдигнаха поглед, когато му Сюжан остави напитките на масата. И сте сигурни, че по този начин можем съществено да подобрим сигурността? Попита издателят. Съвсем сигурен, отговори полицаят, пъчещ се важно-важно. Бихте ли се съгласили да ни дадете интервю по въпроса? И още преди служителят на реда да успее да гъкне, фон Виленберг допълни, естествено, ще ни трябват и ваши снимки. Но можем и да изпратим фотограф, ако нямате нещо подходящо. След което за кратко погледна му Сюжан. Пардон, рече бившият консиерж. Не искам да съм нелюбезен. Фон Виленберг само поклати недоволно глава. Обсъждаме тук важни въпроси. Господата не могат да ви обърнат никакво внимание, той махна с ръка, за да отпрати възрастния господин. На Мусюжан се стори, че му смигва. Наистина ли фон Виленберг бе на път да спаси стария консиерж от хватката на полицията, като се опитваше да замъти мозъците на двамата униформени? Изненадан и леко засрамен, но в същото време и благодарен, Мусюжан незабелязано се отдалечи. Звезда, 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 да си го кажем от сега, празненството не се провали. Както Ами ръководеше с вещина сътрудниците си през цялата вечер, така и импортираният също от Туролак Бруно се грижеше за бара. Ана всъщност можеше да си отиде у дома. Вместо това в един момент започна, след като престана да гледа на всичко това като на невероятен сън, да обикаля в настъпващата вечер като някакъв добър дух на заведението сред масите и да се наслаждава с цялата си душа на тези най-хубави часове от досегашния си живот. Оскар Шваб бе вложил целия си чар. Сърцата на дамите се топяха в краката му, а господата без завист трябваше да признаят, че този мъж притежава излъчване, което трудно се достига. С съвършена елегантност актьорът бе държал кратка реч, която или беше наизустил перфектно, или още по-перфектно бе съчинил на момента. В нея стана дума за любовта, естествено, за приятелството и за поезията. Бе цитирал както при всички свои изяви Гьоте, но и Майкъл Джексън, беше описал цвете, разцъфтяващо при доближаване на източник на светлина. И така бе стигнал до най-ярката звезда на небосклона, която освен всички други блещукащи звезди бе помогнала на неговия живот да разтвори пъпката си и да цъфне, и бе изтъкнал, че в най-тъмния мрак светлината грее още по-ярко. Говори за Куба, за чара на напредналата възраст и за още по-голямата привлекателност на младостта, която той открил по неподражаем начин в цвета на всички млади цветчета, в онова неземно същество, което преди няколко седмици се съгласило да слезе при мъката на неговото съществуване. Речта бе обичайната смес от трогателно себеотрицание, достойно за усмивка самосъжаление и впечатляваща самокритика, която хората бяха свикнали да чуват от Оскар Шваб, ако го познаваха добре. И след това бе сторил неизбежното. Беше накарал горката булка да изпее песен. Трябва да чуете нейния глас, приятели. Беше извикал и издърпал младата жена от стола, на който тя се бе свлякла няколко думи преди това, за да избегне неизбежното. Но гордият жених не знаеше милост, даде знак на пианиста и започна да ръкопляска, за да се включат и останалите гости на малкото тържество в предварителните хвалби. Тогава Мадрина с несигурен глас запя някаква кубинска песен. Бе приятно за окото, макар и не толкова приятно за ухото, тъй като нотите бягаха, когато Мадрина се прицелваше в тях.
Женихът обаче бе трогнат до сълзи и започна да прегръща всички присъстващи, които не бяха успели някак си да се отдалечат на време, докато те наникаше песента заедно с гулката, може и да е била друга песен, никой не знаеше с точност. Накрая цялото заведение подсмърчаше, дамите въздишаха, докато господата тайничко се питаха как ли старият дявол е успял, защото жена му, с нейните сега силно изчервени страни, изглеждаше прекрасно, нямаше две мнения по въпроса. Не знам какво да кажа, подешва отново, след като последните звуци и аплодисменти бяха заглъхнали. Това е най-хубавият момент в живота ми. И дължа всичко това на моята великолепна съпруга. Благодаря ти, Мадрина. А Мадрина сведе поглед, но след това каза. И за мен това е най-хубавият момент. Вчера бях още камериерка. Днес съм твоя жена и всички тези прекрасни хора дойдоха на моята сватба. Изобщо не мога да повярвам. Дължа всичко това на теб. Напомня ми на Буна Виста Соушъл Клъб, прошепна Марлене Вайс на приятелката си Шантал Дюпон. Само завиждаш. Сериозно ли мислиш, че бих се хванала с такъв разпердушинен дъртак като Шваб? Шантал Дюпон се изсмя остро. Не, със сигурност няма. Но не се съмнявам, че си способна на подобна младежка афера. Вайс подигравателно изгледа приятелката си. Виждам, че не ме познаваш. Младите мъже изобщо не са за мен. Те са дечковци, капризни и се правят на всезнайковци. Значи, са като старите жени, отсече Дюпон сухова той за ръкопляска сърдечно на младата булка. Жан Клаус фон Виленберг, издателят, се усмихна развеселен и хвърли един поглед към масичката до прозореца, където седеше мусю Жан. Звезда, звезда, звезда. Тото рядко бе виждал господарката си в такова приповдигнато настроение като в онази вечер. Буквално усещаше по миризмата колко възбудена и радостна е тя. Особено осезаемо ставаше това, когато тя доближаваше мъжа, застанал зад тезгяха и вършещ онова, което обикновено вършеше Ана, да работи с машините и чашите. Правеше го много елегантно, с сигурни движения и очевидно удоволствие от работата. Интересното беше, че и той всеки път ухаеше малко по-интензивно, когато Ана беше наблизо. А тя се приближаваше често, доста често. Затото даже прекалено често. Не беше сигурен дали харесва мъжа. По принцип явно беше доста симпатичен, все пак беше напълнил купичката му с вода, поставена зад бара, и сякаш случайно бе изпуснал до нея резен шунка, като му бе смигнал, от което тото разбра, че не беше случайност, а нарочно. Сега обаче Ана се държеше странно в неговата близост, както и той в нейната. Бруно действаше на бара като виртуозен пианист от световна класа. С бързи пръсти посягаше към порцелановите и стъклените чаши, разпенваше мляко, приготвяше кафе, посипваше с какао, поставяше като магиосни крезенчета лимон и манго по ръбовете на чашите и в чиниеките, настъргваше шоколад върху бита сметана, с която с любов коронясваше парещи напитки, създаваше малки произведения на изкуството, и то с голяма наслада. От време на време молеше Ана да опита нещо, като и подаваше малка лъжичка и я хранеше като бебе, с което тото изобщо не беше съгласен, не можа да се стърпи и изръмжа, питаше за този или онзи гост, при което Ана признаваше, че не познава съответната личност, нещо, което се наложи да признае често тази вечер, забъркваше изкусни коктейли, декорираше и пригласяше на голяма част от песните, изсвирени от пианиста, и в първо римско Hot to Choose, These Foolish Things, Lush Life. Все хубави стари парчета, много от които Ана не познаваше. Имаше хубав глас, мислеше тя, щеше и се да го чуе да пее песните, а не само да си наника, да го слуша без всичките тези шумове наоколо. С тези леки движения сигурно и на сцената щеше да изглежда добре. Вероятно един смокинг щеше много да му отива. Така че не само тото размишляваше в онази вечер за Бруно, което не бива да ни очудва, тъй като барманът явно беше забележителна личност. Самият Бруно обаче също размишляваше. Макар и да не си личеше, той беше много напрегнат. Огромна беше разликата между работата в малко заведение, където въпреки многото поръчки все пак имаше някаква прегледност, и работата в кухнята на един гранд хотел. Близостта до клиентите и непосредствеността при обслужването, понякога дори излизаше иззад тезгяха, за да помага на сервитьорките, бяха нови и изключително вдъхновяващи изживявания.
виждайки как действа неговото еспресо макиято бразил с пяна от кокосов ликьор на възрастната дама, седнала с приятелката си близо до пяното, а именно изключително живително и развеселяващо, или пък чаят с индийски подправки, който по грешка изпрати на шефа Naturolac закачливо, той събираше не само редица нови познания, но и работата му придобиваше по-игриви и леки черти, което пък в последствие се отразяваше в нюанси на резултатите на същата тази работа. А на също като Тото го наблюдаваше как работи и се чудеше защо такъв човек не ръководи собствено заведение. Никога преди това не бе виждала някой с такова себеотрицание да обслужва гостите си. Всяко приготвено от него питие не беше просто напитка, а цяло произведение на изкуството. Де да имах такъв човек, мислеше си Ана. Звезда. След като полицаите се бяха разбрали с медийния бос Жан Клаус фон Виленберг за обширна статия на тема вътрешна сигурност, придружена от интервю и снимки, и бяха напуснали заведението без да се върнат повторно на първоначалната цел на посещението си, вече никой не обръщаше внимание на издателя, който седеше сам на масичка в най-отдалечения ъгъл на кафенето и непрекъснато клатеше глава. Съвсем леко. Просто не можеше да повярва на какво става свидетел, едно от най-успешно и най-умело инсценираните мероприятия, което, погледнато отвън, не бе особено голямо, но без съмнение щеше да остави в живота на всички участници впечатлението за едно запомнящо се, дори епохално преживяване. Да, никой не обръщаше внимание на издателя освен Амир, разбира се, който го наблюдаваше внимателно, както и всички други гости и участници тази вечер, по-внимателно даже от самия фон Виленберг. Нощ се бе спуснала над града, езерото още проблясваше, но не се виждаше от кафене Балзак, а хълмовете в посока Кюснахт 26 горяха с червеника в поздрав. Остър ветрец се спускаше от север в долината, навън се сипеха семенцата на яворите, а долу на кея последните лоткари привързваха гемиите си. Валтер Вебер насочи крачките си към другия бряг на реката, за да се присъедини към празненството, самият Оскар Шваб лично го беше поканил, докато го превозваше през езерото, знаете ли, като млад аз съм тренирал гребане. Кълна се, че нямаше да съм жив, ако онези времена не ме бяха закалили и дали сили против всякакви болести и наранявания. Още отдалеч Валтер видя осветените прозорци и веселата компания, сред която бяха прочутият младоженец и искрящата булка, старият му приятел и благодетел Вилхелм, седящ, както винаги незабелязан в страни, сякаш изобщо не беше там. Разпозна и други известни личности от града като прословутия издател фон Виленберг, кмета, директора на операта, няколко певици и певци, между тях легендарния Енцо Риналди, когато Валтер преди години често бе превозвал за среднощни срещи до един от романтичните хотели на брега на езерото. Да, отбрана компания се бе събрала в това заведение, което Валтер досега не бе забелязал. Преди да влезе, той свали шапка и приглади лодена си, облечен специално за случая. Точно срещу входа, до бара, бе поставено пиано, всъщност малък роял, на което пианистът Отто Ролак подрънкваше познати мелодии, малко суинг, малко шопен, по изричното настояване на жениха и някой и друг валс, както и няколко стари шлагера от годините преди войната и малко след това. Младоженецът както винаги изглеждаше безупречно и бе украса за цялата компания, с тъмно-червената папионка, изрядно завързана над бялата яка, с смокинга. Една привлекателна млада сервитьорка кимна на Валтер с толкова мила усмивка, като че ли беше влюбена в целия свят. «Извинете», каза Валтер и прочисти гърлото си. «Да». Страните й бяха леко зачервени, а над челото й танцуваше фино кичурче коса. «Имам покана, Вебер се казвам. Младоженецът ме. Може ли да седна някъде, или да?» Той отново се прокашля. «Да, видях ви», отговори младата жена. «Вие сте капитанът». Лоткарят, поправи я Валтер и се ухили. Разбира се, леката руменина по лицето и стана малко по-интензивна. Потърсете си място, тук няма определен ред на настаняване. Сега беше не и наред да прочисти гърлото си. Да ви донеса ли нещо? С удоволствие, той я погледна в очите. И какво? Попита Софи объркана. Ами, каквото искате? За няколко секунди Софи загуби дар слово. Може би се дължеше на факта, че тази странна поръчка обърка досегашната рутина, а може би това стана заради хладния вечерен полъх, донесен от лоткара. Или пък беше заради това, че никога преди не бе виждала толкова сини очи.
При всички случаи тръпките, пробягали по гърба и ръцете й, бяха в тотално противоречие с горещината, която изведнъж усети. Тя се огледа, видя, че той се е настанил на масата на издателя на Блад, така че се отправи към кухнята. Жан-Клаус фон Виленберг гледаше лоткара с смесица от учудване, респект и забавление. «Вие не сте ли един от хората с лодки долу на реката?» попита той. Валтер Вебер, представи се лоткарът. Лимат Кай 7. Фон Виленберг. От Блад. Редовно чета вашия вестник. Това ме радва. А мен не, отвърна Вебер, учуден заради собствената си откровеност. Макар и да беше обикновен лоткар, той знаеше, че човек трябва да се интересува и от онези неща, които не му харесват, особено от тях. Но да каже на известен издател в лицето, че не харесва вестника му, изненада самия него. Вяра, надежда и любов. Към полунощ първите гости започнаха да си тръгват. Внимателната гардеробиерка се грижеше всичко да минава леко и никой да не чака за пълтото или шапката си. По някакъв начин Амир бе успял да организира лимузина за онези, които държаха на това. Всъщност лимузината се шофираше от брат му, който така най-после получи възможност да се представи на изпълнителния директор на Туролак и да му обърне внимание не само върху своите шофьорски умения, а и върху познанията си по арабски, арменски и шведски. Шведски. Моят наставник беше швед. Вашият наставник. В боксовото дружество. Ротлибен. Ах, категория муха. Петел. 17 победи и 2 загуби. Забележително. Защо се отказахте? От чувство за отговорност. Имам дъщеря. А замисляли ли сте се някога да кандидатствате за работа в Туролак? Имате нужда от шофьор? Не, но от треньор по фитнес. След като Оскар Шваб и младата му булка се бяха оттеглили, компанията бързо се разтури. На вратата издателят на Блад едва не се блъсна в бившия консьерж. Кажете, мусю Жан, как така нищо от цялата тази работа не изтече като информация? Нали не сте организирали всичко сам? Жан-Клаус фон Виленберг погледна възрастния господин със съмнение, докато на ум пресмяташе колко допълнителен тираж ще му донесе ексклюзивният репортаж за бракосъчетанието на прочутия актьор. Скъпи господин фон Виленберг, рече му Сюжан с мила усмивка. Не бива да отдавате прекалено голямо внимание на всичко това. В края на краищата тук просто се събраха много хора, които допринесоха всеки с понещо за малкото ни тържество. Някои от тях просто не знаеха предварително. Но вие знаехте. Мусю Жан вдигна рамене. Вижте собственичката на това хубаво заведение. Когато тази сутрин е тръгвала от вкъщи, още не е знаела колко много хора ще е нагостила по най-прекрасен начин, преди вечерта да се прибере у дома. Вижте гостите. Те дойдоха, без да знаят, че ще присъстват на сватбено тържество. Издателят тихо се засмя. Вижте мен, допълни той. Ще отразя това събитие по най-добрия начин, а великият Шваб до момента не е бил притесняван от папараци или други любопитковци. И въпреки това тук вещиците нямат пръст. Всъщност нямаше как да се провали. Вие наистина сте безнадежден оптимист, скъпи мои. Щом казвате така, все пак бих искал да съм един изпълнен с надежда реалист, отговори му Сюжан. Може би сте и двете. При всички случаи за мен ще остане тайна как успяхте да подредите нещата. Ах, знаете ли, господин фон Виленберг, продължи му Сюжан и усмивката му стана още по-весела. Истински важните въпроси остават винаги в тайна. Не съм сигурен, че тук сте прав, усъмни се издателят и облече пълтото си. След това хвърли въпросителен поглед към мусю Жан, пиколи. Старият консиерж само повдигна рамене. Все някой ден трябваше да излезе на бял свят. Измама с социалната застраховка. Ама, моля ви се. Ами да, когато сте застрахован под фалшиво име. Жан-Клаус фон Виленберг поклати глава. Разбирам. Въпреки това. Моля. След вас, мусю Жан посочи навън. Извървяха заедно няколко крачки в посока Аймат Кай. А защо не ме поднесохте на сребърна табла на двамата полицай? Че защо да го правя? Отвърна издателят. Консиерж от луксозен хотел се оказва измамник. Такъв скандал няма ли да е точно по ваш вкус? Фон Виленберг се спря и се загледа в светлините, отразяващи се във водите на езерото. Би трябвало да знаете, мусю Жан. Какво да знам? Има неща, за които не се говори.
Звезда, звезда, звезда. Отче. Да. Може ли да ви се изповядвам? Разбира се. Църквата е отворена утре сутрин от 8 часа. Ще се радвам. Не, прощавайте. Имам предвид сега. Сега. Тук. Можем да отидем и в църквата. Ами. Всъщност. Сега е посред нощ. Отец Хутер опита да се усмихне окуражаващо. Сигурно може да почака до утре. Важно е за мен. Той въздъхна, сключи ръце, погледна с леко укор към небето и кимна. Е, добре, елате. Както знаем, Господ никога не спи. Тогава защо ние да спим? Измамник в луксозен хотел. Консиержът уволнен. Цюрих. Бившият консиерж на луксозния хотел Туралак повече от 40 години е живял като нелегален имигрант в Швейцария. Както показа разследване на Блад, Джакомо П. Италианец по произход и по-известен сред гостите на хотела като Мусю Жан, има криминално минало. Както изглежда, тъмните му действия продължават и до днес. Срещу П. Регистрирал се в столицата на кантона под името Пикар, са повдигнати няколко обвинения. Смята се не само, че е влязъл в страната без валидна входна виза и че от десетилетия е работил без валидно разрешително за работа. Друго обвинение е заради предполагаема измама с социални осигуровки. Както съобщиха от Федералната служба за социални осигуровки на запитване на нашия вестник, в нито един момент не са съществували условия за валиден осигурителен договор. Въпреки това П. е подал молба за пълна пенсия. Жан-Клаус фон Виленберг си пое дълбоко въздух. След това изтри текста и се обади в редакцията. Майер, текстът за консиержа от Туралак пада. Да, знам. Въпреки това. Това няма какво да ви засяга. Пуснете вместо него нещо за новороденото полярно мече. Все ми е тая. Измислете нещо. Звезда, звезда, звезда. След дълго време Мусю Жан усети, че животът протича, както трябва, поглеждайки сутрешно пустите улици, както беше в предишния му живот, когато бе приключвал работа в края на нощта. Все още чуваше тихия звън на камбанката над вратата на кафене Бълзак. С усмивка на лицето той извади малкото си тефтерче, нанесе няколко чавки и отново го прибра. Старият мъж изчака още малко, докато угаснат светлините в малкото заведение, и видя как собственичката, изтощена, но несъмнено щастлива, поема към вкъщи. Започваше да се развиделява или поне така изглеждаше в този час, когато над реката се бе спуснала лека мъгла, осветена в меки тонове от уличните фенери. Музиката отдавна бе отшумяла, гостите си бяха отишли, след няколко часа Блад щеше да излезе с ексклузивния репортаж, чрез който малкото кафене, крепящо се до вчера на ръба на фалита, щеше да стане известно на голям брой читатели. Мнозина от тях щяха да поискат да видят къде великият Оскар Шваб бе отпразнувал сватбата с очарователната си булка. С малко късмет това любопитство щеше да е достатъчно, за да даде бъдеще на младата жена и нейната житейска мечта. Софи бе получила предложението от доктор Тоблер да поеме ръководството на нощния сервиз. Още нямаме такава позиция, госпожице. Беше се прокашлял той, осъзнавайки, че е забравил името й. Но така, както се справихте днес, съм убеден, че в новата си функция ще бъдете от голяма полза за обслужването на нашите гости. С горящи страни Софи бе приела. Скоро щеше да приеме още едно предложение, макар че в онази вечер изобщо не би си помислила такова нещо. Предложението на един млад мъж, чиято вечер също не беше протекла така, както си я представяше. Зад гърба си Валтер Вебер имаше непреживяно никога досега усещане. Подлодена бе мокър от пот, когато пое надолу към Лиматкай. Бе водил разгорещена дискусия с издателя на Блад, в която най-вече бе станало дума за това доколко град като Цюрих може или трябва да е космополитен. Спорът беше и за това дали не е време Швейцария да се обръща не само към богатите си гости с отворени обятия. Накрая бяха сключили споразумение, според което Валтер всяка седмица щеше да вози безплатно някой беженец, потърсил убежище в красивата Швейцария, по водите на езерото, а вестникът щеше да дава платформа на госта да разкаже за своята съдба. Поклонението на Валтер. Извика Жан-Клаус фон Виленберг радостно. И това ако не е хубаво заглавие за колонката. Ще видите колко слава и чест ще ви донесе това, господин Вебер. Да не говорим и за парите. Това не ме плаши, каза Валтер, който нито за минута, откакто бе влязъл в заведението, не бе изпуснал из очи сервитьорката с зачервените бузи. Вече спечелих.
И така в края на краищата големият издател и малкият лоткар се разделиха и останаха доволни. Може би доктор Тоблер щеше да се поядоса, щом разбереше, че и Бруно е решил да приеме ново професионално предизвикателство. Но самият Бруно още не го знаеше, в гърдите му най-много да растеше нежното цветенце на промяната, което без съмнение имаше нещо общо с това, че намираше притежателката на кафене Балзак за изключително чаровна, да не кажем достойна за любов, както и за много привлекателна. Тя беше жена, за каквато той би си мечтал, ако досега беше имал време за мечти, умна, организирана, съобразителна и прощаваща, красива и много любознателна. От главата до петите жена, поне така, както Бруно разбираше жените. Ако не беше толкова обвързан със своето нечовешко работно време, със сигурност щеше да й предложи. Такива бяха мислите, блъскащи се в главата на Бруно, докато той, вместо да си отиде вкъщи, стоеше още час и нещо на брега на езерото, загледан в черната вода, в която се отразяваха позиционните светлини на лодките и на луната, ако тя успееше от време на време да пробие леката мъгла. От кога работата не му бе доставила такова удоволствие? От кога не се бе наслаждавал така да се труди с някого другиго? Искаше му се още сега да се откаже от поста си в голямата кухня и да се пренесе в малката кухня на кафенето, където да сподели само един със сигурност изпълнен с труд, но и щастлив живот. Да, така му се искаше. И може би щеше да го направи. Да, щеше. Когато най-сетне се върна в хотела, който беше само на един хвърлей от езерото, молбата за напускане бе вече готова в главата му. Оставаше само да се убеди, че Ана го иска. Дамите Вайс и Дюпон бяха решили да запишат спомените си. По някаква случайност бяха седели на една маса с един от големите книгоиздатели, който прояви жив интерес към техните животи. Оказа се човек, ценящ операта и балета, откъдето съвсем случайно го познаваше и Мусюжан, както и представител на старата школа, което допълнително накара двете възрастни танцорки да изпаднат в захлас. Към края на вечерта или по-скоро в ранните часове на деня въпросът дали отдавна беше отметнат. Сключването на договор с уважаваното издателство Милфойл бе чиста формалност, а издателят се радваше на убеждението, че може би не е купил непременно един бестселър, но вероятно една от най-хубавите книги в живота си, докато дамите Дюпон и Вайс за пръв път от много, много години бяха искрено доволни от света. Всички бяха дошли. Оскар Шваб бе поканил най-близките си приятели и познати, без да им разкаже, че нямаше да са единствените, с които имаше намерение да празнува, а и най-вече без да им издава повода. По същия начин бе постъпила и Мадрина. Присъстваха гости, които никой не познаваше и които точно поради тази причина донесоха със себе си магията на истинското и честното. Украсената с любов сцена край езерото, както и също така украсеното и никому неизвестно кафене Балзак, приятелю, как попадна на това прекрасно ресторантче. Бяха излъчвали гланца на нещо таинствено. Няколко цигулари от Цюрихската опера заедно с неповторимия Енцо Риналди бяха допринесли за дълбоки чувства по късна доба, изпълнявайки арии от Пучини, Росини и Белиния при Мусюжан за няколко скрито пролети сълзи. Почти всичко в онази вечер бе минало щастливо. И въпреки това Мусюжан усещаше някакво стягане около сърцето, когато насочи крачките си към Шпигелгасе. Сватбеното празненство и всички свързани с него подребни и по-значителни неща се бяха превърнали във важна задача за него през последните седмици, в съдържанието на живота му и заемаха централно място в мислите му. Но сега, когато всичко беше уредено и неминуемо щеше да настъпи сиво ежедневие, той гледаше на предстоящия си живот със странно чувство. Какво щеше да прави сега, кому можеше да помогне? Не си правеше илюзии, всъщност никой нямаше нужда от него, никому нямаше да липсва. За всички хора, наобикаляли го до вчера, той щеше да остане спомен, може би приятен, но все пак в миналото. Звезда, звезда, звезда. Пиер Турнел стоеше безпомощно на входа на малкото заведение. Току-що бе взел пълтата от гардероба. Жена му бе останала мълчалива, а и той не бе приказвал много. Не бяха танцували, а и как, след като бе очевидно, че тя е нещастна с него. Всъщност, цялата сватбена церемония и последвалото тържество бяха минали за Турнел като забулени от вуал, докато пред очите му целият му живот сякаш се разпадаше. След като денят бе започнал така прекрасно, сега Пиер се страхуваше да се върне в хотела с съпругата си, където щяха да продължат да си мълчат или по-страшно дори, да говорят.
Плашеше се от това какво щеше да му каже тя. Защото всичко беше ясно, тя бе нещастна, искаше да се разделят. В шепата си усещаше да гори малката кутийка с пръстена, който бе купил за нея. Скъпа. Той се огледа с пълтата, приметнат и през ръка, Натали. Но жена му не се виждаше никъде. Звезда, звезда, звезда. Справихте се чудесно, Бруно, каза Ана и се зачуди дали се задаваше настинка, тъй като в гърлото си усещаше някаква буца. Благодаря, той стоеше неуверен до нея на среднощната улица. Сега, след като и последните гости си бяха тръгнали, а сервитьорите и помощниците бяха напуснали кафене Бълзак, той се чувстваше странно несигурен. Достави ми голямо удоволствие. И на мен. Все още не мога да повярвам как всичко това може да се случи. Явно сте успели да направите доста неща, както трябва, Ана. Ах, аз нищо не съм направила. Ей, просто съм случайно онази, която ръководи това кафене. Така, де, все още. Все още. Надявам се, че не сте го преотдали. Ана се усмихна тъжно. Да го преотдам? Хубаво би било. Не, няма кой да го наеме. Заведението е бездънна яма, За съжаление, вече нямам резерви. Ако ме разбирате. Тото познаваше хората, дълго време ги беше изследвал. Беше му ясно, че мъжът, който през тази дълга вечер бе маркирал цялото заведение със своя аромат, но най-вече Ана, в бъдеще щеше често да е тук, вероятно даже и постоянно. Бе разбрал обаче и сигналите, изпратени му от този Бруно, аз съм ти приятел, разбираме се, от мен ще получаваш любимите си лакомства. В един момент Бруно дори го беше пуснал пред вратата и самият той си бе взел глътка въздух, докато тото си вършеше работата наблизо. Съвсем ясно бе забелязал усмивката, играеща на устните на мъжа, онзи странен поглед, насочен в далечината, който хората отправяха, когато някъде съвсем наблизо бяха открили нещо, топлещо сърцата им. Е, през своя живот тото бе преминал през какви ли не промени. Предстоящата нямаше да е от най-трудните, затова беше спокоен. А дали можете да си представите да приемете съдружник? Попита Бруно и без много да се замисля, хвана ръката й. Бо, отвърна тото. Звезда, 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 пусти. Улиците на града бяха осиротели и изглеждаха толкова безутешни и без цел в живота, колкото и сърцето на Пиер Турнел. Нямаше я. Наистина я нямаше. Не беше в хотела. Не беше край езерото, нито пък на среднощна разходка. Беше я издирвал във всички докъсно отворени ресторанти и бинарни, бе тичал из улици и улички от сами от тата креката, беше я викал по име, беше питал редица минувачи дали не са я виждали. Един рече, че това е била жената на отчето, което, макар и да беше смешно, наведе Турнел на последната мисъл, която му оставаше. Щеше да я потърси в църква. Това бе по-скоро негов терен и по-малко на жена му, но когато всичко изглежда безнадеждно, то църквата бе поне най-малко безнадеждната. Но където и да отиваше, всички храмове бяха затворени. Естествено. Късно през нощта дори и на най-светите места цареше мрак, прозорците бяха тъмни, портите – заключени. Никаква надежда. Затова и мина доста време, преди да забележи, че в една от църквите, по край която го преведе търсенето му, действително блещукаше слаба светлинка. Беше католическата черква на другия бряг на Лимат, доста нагоре по хълма. Пиер Турнел стоеше отпред и се ослушваше. Нощта бе притихнала, станало бе студено. И тук нямаше да я открие, не, разбира се, че не. Но може би щеше да намери себе си. С тази едва проблясваща надеждица в сърцето той мина през вратата и сведе глава. Когато отново вдигна очи, видя лицето на отчето, стоящо до олтара. Беше същият мъж, извършил преди няколко часа бракосъчетанието на актьора и младата жена по време на онази приказна церемония на брега на езерото, когато двама души сключиха своя съюз, докато бракът на семейство Турнел се разпадаше на парчета. Добър вечер, синко, каза свещеникът, който, разбира се, без няколко години по-млад от среднощния посетител. Добър вечер, отче, Турнел се приближи с въздишка. Чак тогава забеляза, че на скамейката пред свещеника коленичеше жена. Неговата жена. Натали. Той видя как крехкото и тяло потръпна. Тя вдигна поглед и обърна мокрото си от сълзи лице към него. Ти си тук. Търсих те навсякъде. Не исках да ти дам писмото. Но си го написала. Това беше преди. Преди. Преди всичко да стане по-добре. Малките ти послания. Роклята.
лодката. Мислех. Подът в малката църква се разлюля, поне под краката на Турнел. Но това продължи само за един кратък миг, след който той знаеше какво трябва да стори. Прокашля се. Отче, мога ли да ви помоля за една услуга? Вероятно в този момент подът под краката на отец Хоте също се разлюля, но за това няма достоверни данни. Няма да ми съобщите сега, че също искате да се изповядате, нали? Не, отвърна Турнел и бръкна в джоба на сакото. Искам да ви помоля да ни венчаете, каза той и му връчи кутийката с пръстена. Но вие не сте ли вече? Не и в църква, обясни Пиер и коленичи пред жена си. Но ти дали ме искаш? С две думи, отец Хотер не успя да се наспи през онази нощ. Но тъй като е всеизвестно, че Господ никога не спи, защо неговите служители да са в по-добро положение? Една лунна нощ, тишина цареше на Шпигелгасе 13. Мусю Жан се изкачи с тежки стъпки по стълбите и затвори вратата зад себе си. Жилището бе тъмно и той го остави да тъне в мрак. Вместо да се съблече и да си легне, седна в креслото до прозореца и се загледа навън. Оставаше му да намери решение на проблема с социалната осигуровка. Може би наистина бе дошло времето да се погрижи за собствените си неща. Малко по-късно се изправи, запали малката лампа на писалището, седна пред него и извади тефтерчето. Беше изписано до последната страница. Помниш ли? Попита жена си, чиято снимка го гледаше с усмивка. Наричаше го моя списък с мечти. Мисля, че това вече ще е последното тефтерче. Той затвори тефтерчето и го остави до многото други, изпълнени през последните 40 години. Беше се събрал цял архив от мечти. Първоначално помисли, че чува музиката само в главата си. Ария от Бохеми 27. Песен на Родолфо, влюбен в Мими, нежна, разтапеща и с отдаденост, каквато само почини можеше да напише. Изведнъж обаче гласът му се стори познат. Объркан, той стана от стола и пристъпи до прозореца. Да, пеенето идваше от улицата. Той отвори и излезе на балкона. Наведе се над парапета и се очуди, не можа да повярва нито на очите, нито на ушите си, когато видя Енцо Риналди да стои пред къщата и когато чу ясния му глас да звучи в нощта. В домовете наоколо щракнаха няколко лампи, отвориха се прозорци, но никой не се скара заради нарушаването на нощния покой. По-скоро изглеждаше, като че ли цял Цюрих се наслаждаваше на този безупречен и великолепен глас, на който все пак му личеше възрастта, но който точно на тази възраст сякаш бе добил още повече дълбочина. Енцо Риналди обаче не пееше за кого да или за града. Не пееше и за Мусю Жан, както човек би могъл да си помисли в този момент. Не, той пееше за жената от партера, застанала зад спуснатата завеса и сложила ръка на гърдите си, където биеше едно сърце така силно, както от младежките години небето птяло, толкова шумно, че тя се опасяваше да не заглуши песента на великия Енцо Риналди. И сега, когато вече ме познавате, разказвайте. Коя сте, не ще ли ми кажете? Как обичаше Мусю Жан тези стихове? И тогава арията свърши и тенорът се поклони само в посока на госпожа Фукс, преди да дойде до прозореца, да изчака тя да отвори, да й подаде една роза и да прошепне съвсем тихо. Мадам, това цвете е за най-красивото цвете от всички. С тези думи той остави незабелязано една картичка на перваза, помаха елегантно на зрителите и слушателите наоколо и напусна сцената, докато на изток слънцето най-после се издигна над хоризонта. Звезда, звезда, звезда. Хотелът все още тънеше в сън, макар и дълбоко в търбуха му вече да цареше трескава дейност. На задния вход доставчиците стоварваха стоките си, а в огромната кухня помощниците и младшите готвачи приготвяха закуската за гостите. Скоро щяха да пристигнат една по една и камериерките, за да започнат в 7 часа работата си с добре заредени колички, с изключение на Мадрина, разбира се, която се наслаждаваше на сватбената си нощ и междувременно вероятно спеше блажено. В това време техникът проверяваше в мазето всички важни апаратури, температурата на парното, налягането на водата, бушоните. На рецепцията Алфред изглеждаше нещо блед, но иначе безупречен както винаги. Той не само кимна, а направо се поклони пред Мусю Жан, когато той влезе през вратата. Алфред, радвам се да ви видя. Нощта спокойна ли беше? Грюци, Мусю Жан. Благодаря, че попитахте. Не бих казал, че е била съвсем спокойна. Явно в града е имало някакво събитие, което е свързано с нас, той се наведе малко над тезгяха. Предполагам, че става дума за господин Шваб.
Ах, така ли? Алфред кимна многозначително. Вече четирима журналисти питаха за него и поискаха да знаят дали вече се е прибрал. Но вие, разбира се, нищо не сте им казали. Естествено, моля ви, че докъде ще стигнем? Алфред прочисти гърлото си и прошепна, междувременно той дойде. И знаете ли какво? Качи се с младата дама в стаята си, нали се сещате? Разбира се, отвърна му Сюжен. Със своята съпруга. Със своята съпруга. Не знаех, че е женен. Но не, имах предвид Мадрина, нали знаете, една от камериерките. Кубинката. Мусю Жан се усмихна благосклонно. Това е съпругата му. Ама едва от вчера. Очудването на младия колега бе толкова голямо, че той за момент загуби дар слово. Получих телефонно обаждане, че трябва да дойда тук, каза Мусю Жан, когато Алфред се бе посъвзел. Знам само, че ви очакват в залата. В залата. Кой ме очаква? Една жена. За съжаление, не знам. Алфред вдигна извинително ръце. Ах, да, тук има нещо, което оставиха за вас. Оставено за мен. Ставам все по-любопитен, скъпи ми Алфред. Беше плик. Плик с картичка вътре. Картичка от асортимента Naturalac. Мусю Жан я обърна и прочете. Време е да оставим миналото зад нас. Когато живеем на метри един от друг, не бива да ни разделят светове. И кой остави тази картичка? Попита Мусю Жан и погледна към фоайето, без обаче да види някого. Алфред повдигна рамене. Съжалявам, но не знам. Беше просто оставена тук. Не беше много отдавна. Аха. Благодаря. Леко объркан и малко очуден, Мусю Жан се отправи към залата. Тези думи. Всъщност бяха същите, изписани върху картичките за двете стари дами Вайс и Дюпон. Абсолютно същите. Само подписът беше различен. Е. Ф. Той бавно влезе в залата и се огледа. Нямаше никого. Или не? Скрита зад едно прекрасно растение в саксия, на една маса седеше жена, от която се виждаха само стъпалата. Изпълнен с любопитство, Мусю Жан се доближи и повдигна вежди в очудване. Е. Ф. Попита той. Елеоноре, отвърна тя колебливо, когато го забеляза. Прокашля се. Бих предпочела обаче Елинор, Мусю Жан. Елинор, помисли си той. Защо всъщност не бе разбрал до сега за малкото име? В леко треперещата й рука забеляза картичка, същата, каквато и той държеше. Беше си лакирала ноктите. Беше ли го правила и преди? Красиви ръце въпреки всичко. Джакомо, каза той и също се прокашля. И без Мусю. Джакомо, повтори тя и се вслуша в звученето на името. Знам. Знаете. Откъде? Има ли значение? Нямам представа. Но аз знам. Няма значение. Да, междувременно бе съвсем сигурна. Възрастният господин сведе поглед, малко засрамен. Елинор, промълви той. Елинор Фукс. Само Елинор, моля. Да оставим романса на тези двама души, намиращи се в малко напреднала възраст, на фантазията и да повторим действията на госпожите Дюпон и Вайс, които, след като злорадо се бяха насладили на малкия си реванш, напуснаха тихо мълком скритото си кътче в дъното на залата и възможно най-незабелязано се измъкнаха към прекрасния ден отвън. Звезда, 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 наближаваше 7 часа сутринта, когато Софи най-сетне стигна до Туралак. По принцип днес не беше на работа, а чак следващата вечер. Но след вълненията от предишния ден и последвалата го вечер не й беше до сън. Искаше да е там, където в бъдеще щеше да поеме отговорния си пост. Новите й обувки я носеха вече с часове без болки на меките си подметки, гордостта, че са оценили нейния талант и страст, караше сърцето й да бие по-ускорено. Но най-много сили й даваше мисълта, че може би действително бе успяла да покаже благодарността си, да даде израз на чувствата си. Защото всъщност не я бе показала открито, нямаше и да го стори. Щеше дискретно да остане на заден план, също като своя благодетел, който бе успял за съвсем кратко време да даде изцяло нова посока на живота й. Допреди няколко седмици тя беше никой, човек, за когото нямаше нито един час без болка, човек, отчаян заради собствените си недостатъци и заради мразещата го съдба, която на всичкото отгоре бе толкова незначителна, че причиняваше болка. Но тогава бе дошло посланието. Някой се беше погрижил за нея. Някой бе насочил стъпките й в правилната посока.
Така този някой бе извадил на показ най-добрата и страна и я бе предпазил от това да се предаде и да зарови мечтите си. В най-отдалечения ляв ъгъл на фоайето, там, където бе седял Мусю Жан вечерта след пенсионирането си, Софи забеляза мъж да чете вестник. На заглавната страница се мъдреше огромно заглавие – «Тайна сватба в Цюрих». А отдолу с минимално по-малки букви – «Всичко за венчавката на Шваб». И снимка, заемаща останалата половина от страницата. Забележително, какъв голям репортаж пуска Блад, каза Енцо Риналди и пусна вестника на коленете си. А другите ни дума. Наистина как ли е станало? Очуди се и Софи му намигна. Толкова съм ви благодарна, синьор Риналди. Изпълнихте едно много голямо мое желание. Както и на дамите Дюпон и Вайс. Надявам се да мога да ви се реванширам по някакъв начин. Великият Енцо Риналди остави вестника на страна и се изправи. Трудно му беше, все пак бе почти на 90 години. И въпреки това стоеше пред нея с величие, каквото притежават само наистина големите мъже. Скъпа моя, каза той. Та вие вече го сторихте. Според всичко, което ми разказа Алфред от рецепцията, нашият малък план е успял. За останалото майсторът на добрите дела трябва да се погрижи сам. Да се надяваме, че ще се справи. С тези думи той заметна дългия бял шал на рамото си и напусна Гранд Хотела, за да започне новия ден с песен, докато един младеж с щръкнали уши и огнено-червени бузи влизаше в сградата и питаше на рецепцията къде може да кандидатства за работа като момче за всичко. Той срамежливо постави препоръката на тезгяха, подписана с Мусю Жан. Звезда, звезда, звезда. Понякога не са нужни огромни усилия, за да се даде нова посока на сложния механизъм на живота. Понякога е достатъчен един дребен жест, един малък сигнал или просто един знак от съдбата, за да тръгнат нещата към добро. Понякога това може да е просто каприз на господин в напреднала възраст, който има известен опит в отношенията към хората и огромно сърце. От време на време някой благоразположен дух директно се намесва в живота ни, друг път зависи от нас самите да придадем на съществуването си по-дълбок смисъл. Или на съществуването на друг човек. Чрез добър съвет, невидима помощ, малка измама. Или, разбира се, с едно брауни. Едно. Първоначално с този термин се е обозначавал портиерът или служителят на рецепцията на един хотел. С времето длъжността на консиержа прераства в ново и комплексно ниво на обслужване, свързано с по-голяма отговорност, по-осезаемо усещане за лукс, по-голямо удобство, все неща, които се предлагат в един хотел с високи претенции. Бел. Пере. 2. Син на родината Итал. Бел. Пере. 3. Един от 20-те административни региона на Италия с столица Торино. Намира се в подножието на Алпите, а името идва от италиански «Айпие ди дел Монти», което означава в подножието на планината. Бел. Пере. 4. Дребна швейцарска монета. Един швейцарски франк е равен на 100 рапена. Бел. Пере. 5. Швейцарски поздрав. Бел. Пере. 6. Първоначално това е наименованието на Цюрихски квартал на левия бряг на река Лимат, споменат за първи път в началото на 13 век. Днес от него са останали само няколко живописни къщи на самия бряг, както и едноименната уличка. Бел. Пере. 7. Френски винарски регион, част от по-големия регион Бургундия, известен с сухите си бели вина, произведени от различни сортове грозде. Бел. Пере. 8. Оперен триптих, създаден от Джакомо Пучини 1858-1924 през 1918 година. Състои се от 3 едноактни опери – «Мантията», «Сестра Анджелика» и «Джани Скики». Последната част се базира на епизод от Божествена комедия на Данте. Бел. Пере. 9. Най-известната ария от Джани Скики, в превод заглавието е «О, мили татко». Бел. Пере. 10. Зле опазеното момиче, един от най-известните класически балети в света. Бел. Пере. 11. Уилям Шекспир, сонет номер 8, превод Валери Петров. Дали да те сравня с летен ден? Ти по-си мил от него, по-умерен. Излива се и лете дъжд, студен, засенчван и лете облак черен. Небесното окото лее зной, ту златният му лик се в облак скрива. В природата творения безбройта и губят своята хубост, променлива. А твоето лято студне ще скове, то няма да отмине бързотечно, то вечно ще е в тези стихове, създадени, за да живеят вечно. Дърде окочете, уста шепти, ще дишат те и в тях ще дишащи.
Бел. Пере. 12. Il Corriere della Sera, италиански ежедневник. Бел. Пере. 13. Пръстенът на Нибелунга, музикална тетралогия от опери на немския композитор Рихард Вагнер 1813-1883. Бел. Пере. 14. Дърмонт, Дърхелемонт Бист до, стихотворение на Емануел Гайбел, немски поет 1815-1884. Бел. Пере. 15. Белегарда Сурвал Серине, Белегард Сурвал Серин, градче в източна Франция, на границата с Швейцария. Бел. Пере. 16. Аз френски. Бел. Пере. 17. Французин. Френски. Бел. Пере. 18. Ела френски. Бел. Пере. 19. Анна Юревна Нетребко, руска оперна дива, сопрано, родена през 1971 година. В Краснодар. Бел. Пере. 20. Стихотворение на немския поет Теодор Шторм 1817-1888. Бел. Пере. 21. Облечени с черковна мантия доброволни млади прислужници при богослужението. Бел. Пере. 22. Нисш свещенослужител в католическата църква, често извършващ богослужения извън църквите и енориите, примерно в различни обществени институции, военни части, кораби, затвори, болници, училища, както и в частни или публични параклиси. Бел. Пере. 23. Помещение зад олтара, в което се съхраняват църковната отвар и свещеническите одежди. Бел. Пере. 24. Последната завършена пиеса на немския поет Фридрих фон Шилер 1759-1805. Бел. Пере. 25. Опера от Рихард Вагнер. Главната роля се смята за една от най-трудните за солистите тенори в световната оперна класика. Лодката, теглена от лебед, играе основна роля в повествованието. Бел. Пере. 26. Градче на източния бряг на Цюрихското езеро. Бел. Пере. 27. Опера от Джакомо Пучини. Бел. Пере.